Има моменти в живота, когато думите режат по-дълбоко от всяко действие. Когато хората, които си отгледала, те гледат в очите и ти казват, че не си нищо. Тази история е за едно тържество, което се превърна в присъда. За майка, която мълча години. И за два човека, които разбраха твърде късно какво означава да губиш онова, което никога не си ценил. Преди да започнем тази невероятна история, не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала и да ни кажете в коментарите откъде слушате тази история. Казвам се Елена Петрова. 33 години преподавах литература в гимназия Христо Ботев в Пловдив. 33 години всяка сутрин влизах в тази сграда с високи тавани и миризма на стари книги. Виждах поколения деца да минават през коридорите. Виждах ги да растат. Виждах ги да се променят. Но никога не си помислих, че в деня, в който се сбогувам с училището, ще трябва да се сбогувам и с илюзиите си за собствените ми деца. Беше петък, 14 септември, денят на моята официална пенсия. Времето беше онова типично есенно за Пловдив. Слънчево, но с леко хладен полъх, който те караше да си носиш яке през рамо. Излязох от училището в 3 следобед. Колегите ми направиха малко събитие в учителската стая. Имаше баница, бира, смях. Директорката Мария ми връчи грамота и каза нещо, което звучеше искрено. Елена, ти беше гръбнакът на това училище. Усмихнах се. Благодарих. Но вътре усетих празнота. Защото знаех, че вкъщи ме чака нещо друго. Нещо, което децата ми бяха организирали. Специална вечеря, каза синът ми Васил по телефона преди 2 дни. За теб, мамо, за да отбележим края на една епоха. Не знаех колко точни бяха тези думи. Прибрах се около 5. Живеех в малка къща на улица Гладстон, близо до стария център. Двоетажна, с малък двор и асма, която засаждах сама преди 20 години. Къщата беше моя, купена с парите, които спестявах десетилетия. Всеки месец откъсвах по-малко от заплатата си. Отказвах си почивки, дрехи, козметика. Защото исках децата ми да имат покрив над главата. Да имат сигурност. Отворих вратата. Васил и Петя вече бяха там. Синът ми, 37 годишен, с костюм, който изглеждаше скъп. Дъщеря ми, 33, с рокля, която със сигурност не беше от тук. И двамата ме гледаха с усмивки, които изглеждаха правилни, но нещо в тях ме накара да се свия отвътре. Мамо, влез, каза Васил и ме прегърна. Миришеше на афтършейф и амбиция. Винаги миришеше така. Ела, седни, каза Петя и ме изведе до масата. Трапезарията беше украсена. Имаше свещи, чаши за вино, средна порцелан, който си спомнях, че съм купила от пазара преди години. Имаше и гости. Зетят ми Христо, съпругата на Васил, Мария и 2 души, които не познавах. Приятели, предполагах. Седнах. Усмихнах се. Всички ме гледаха. Мамо, започна Васил, вдигайки чаша. Това е твоят ден. 33 години учителка. Впечатляващо. Не мога да си представя как си издържала толкова дълго. Смях около масата. Леко подигравателен. Учителите са специални хора, каза Христо. Зетят ми, с тон, който не беше възхитен, а по-скоро извинителен. Да, специални, повтори Мария, съпругата на Васил. Усмивката й беше тънка. Пих от виното. Не обичах вино, но пих, защото нещо в атмосферата ме караше да чувствам, че ми трябва. Донесоха ястия. Пълнени чушки, шопска салата, печено месо. Петя беше готвила, каза тя. Но знаех, че не е тя. Мирисът беше на ресторант, на поръчка, на пари, които не са спестени. Говорихме. Или по-точно те говориха. За работата на Васил, той имаше малък бизнес, нещо с внос на строителни материали. За новата къща на Петя и Христо, наскоро се бяха преместили в по-голям апартамент в квартал Тракия. За ваканцията им в Гърция. За плановете им за бъдещето. Аз слушах. Усмихвах се. Кимах. Но никой не ме попита за мен. Никой не ме попита как се чувствам да напускам училището. Никой не ме попита какво планирам да правя с времето си. Бях там, но бях невидима. И тогава дойде тостът. Васил се изправи. Държеше чашата си високо. Всички замлъкнаха. Искам да кажа нещо, започна той. Гласът му беше уверен. Твърде уверен. Мамо, ти си прекарала целия си живот в това училище. 33 години. Това е впечатляващо. Но знаеш ли какво друго е впечатляващо? Направи пауза. Усмихна се.
Че сега най-накрая ще спреш да контролираш живота ни. Смях. Гръмък. Одобрителен. Застинах. Васил? Опитах се да кажа, но той вдигна ръка. Не, мамо. Слушай ме. Ти винаги си била тази, която знае най-добре. Винаги си имала мнение за всичко. Кого да се оженя, къде да работя, как да отглеждам децата си. Винаги. Гласът му беше весел, но думите бяха ножове. Петя се намеси. Усмивката й беше сладка, но очите й бяха студени. И може би най-накрая ще спреш да се държиш сякаш си светица, мамо. Масата се разсмя отново. По-тихо този път. По-неудобно. Чувствах как лицето ми пламва. Чувствах как ръцете ми треперят под масата. Деца. Опитах се. Отново. Не, мамо, каза Васил, наклонявайки се напред. Ела. Нека да си честни. Ти си свършила работата си. Отгледала си ни. Браво. Но знаеш ли какво? Той направи пауза. Погледна към другите. Всички бяха във внимание. Ти нямаш нищо. Тишина. Думите висяха във въздуха като дим. Всичко, което имаме, е от нашия труд. Продължи той. Моят бизнес. Апартаментът на Петя. Всичко. Ние се справихме. Ти си ни отгледала, да. Но после? Ние сме тези, които работихме. Ние сме тези, които... Постигнахме нещо. Масата кимна. Христо. Мария. Дори двамата непознати. Петя добави. И честно казано, мамо, може би е време да разбереш, че светът не се върти около теб. Усмихнах се. Не знаех защо. Просто усмихнах се. Защото в този момент нещо в мен се счупи. Не сърцето ми. Не гордостта ми. Нещо по-дълбоко. Нещо, което ме държеше свързана с тях. Разбирам, казах тихо. Васил се усмихна. Знаех си, че ще разбереш. Довършихме вечерята. Говорихме за други неща. Шеги. Споделяне на снимки. Планове за Коледа. Аз седях там. Усмихвах се. Кимах. Но вътре планирах. Защото това, което те не знаеха, беше много просто. Къщата, в която седяхме, беше на мое име. Бизнесът на Васил беше обезпечен с моя подпис. Апартаментът на Петя беше купен с заем, който аз гарантирах. Всичко, което те смятаха за тяхно, носеше моето име. И аз току-що взех решение. 2 седмици по-късно нотариусът изпрати уведомление. Когато Васил ми се обади, гласът му беше развикан. Мамо, какво си направила? Аз отговорих спокойно. Сега е вашият труд. И затворих. Ако тази история ви кара да мислите за собствените ви близки, за това колко ценим хората, които са дали всичко за нас, тогава моля ви, натиснете бутона за абониране, харесайте видеото и го споделете с някой, който трябва да чуе това. Защото понякога най-големите уроци идват от най-болезнените моменти. Следващите дни минаха в странна тишина. Васил и Петя не ми се обадиха. Нито един съобщение, нито едно посещение. Изглеждаше сякаш вечерята никога не се беше случила. Сякаш думите, които казаха, бяха изчезнали във въздуха заедно с димът от свещите. Но аз не забравях. Всяка дума беше записана в паметта ми като урок в тетрадка. Ти нямаш нищо. Всичко е от нашия труд. Спри да се държиш като светица. Седях на терасата с чаша кафе всяка сутрин и гледах асмата. Гроздето беше озряло. Трябваше да го оберем скоро. Но кой щеше да дойде? Преди децата идваха всяка есен. Васил донасяше стълба. Петя пълнеше кошниците. Смеехме се. Ядяхме прясно грозде. Правехме шум. Сега двора беше тих. Сутринта на вторник, 8 дни след вечерята, отидох на среща. Нотариусът се казваше господин Димитров. Познавахме се от години. Той беше свидетел при покупката на къщата. Беше човек на правилата. Сериозен, с очила, които винаги плъзгаха надолу по носа му. Офисът му беше на улица Княз Александър Батенберг, на втория етаж на стара сграда с скрипещи стълби. Влязох. Секретарката ме посрещна с усмивка. Госпожо Петрова, заповядайте. Господин Димитров ви очаква. Влязох в кабинета. Той седеше зад масата си, заобиколен от папки и документи. Вдигна поглед и се усмихна. Елена, седни. Кафе? Не, благодаря. Седнах. Той сложи очилата си на мястото им и ме погледна внимателно. Значи искаш да промениш нещата. Да. Сигурна ли си? Кимнах. Той въздъхна. Добре. Нека да преминем през всичко. Извади папка. Отвори я. Вътре имаше документи, които бях носила предния път. Актът за собственост на къщата. Договорът за заем, който подписах като гарант за бизнеса на Васил. Документите за ипотека на апартамента на Петя. Къщата е изцяло твоя, каза той.
Без съсобственици, без ограничения, можеш да правиш каквото искаш с нея. Добре. Бизнесът на Васил, продължи той. Ти си гарант за заема му от банката. 120 000 лева. Ако той не може да плаща, банката идва при теб. Но също така, ако ти оттеглиш гаранцията си, банката може да поиска незабавно връщане на заема. Разбирам. Апартаментът на Петя. Ти си съсобственик. Платила си 30% от първоначалната вноска. Останалите 70% са ипотека, която Петя и Христо плащат. Но без твоята вноска, те никога нямаше да получат одобрение за ипотека. Знам. Той ме погледна през очилата си. Елена, ако направиш това, ще има последствия. Децата ти ще бъдат наранени. Те вече ме наранитха. Той кимна бавно. Разбирам. Значи искаш да продължиш? Да. Какво точно искаш да направя? Облегнах се назад в стола. Гласът ми беше спокоен. Твърде спокоен. Искам да оттегля гаранцията си за бизнеса на Васил. Искам банката да знае, че повече не нося отговорност за неговия заем. Това ще предизвика преразглеждане на заема. Банката ще поиска нова гаранция или незабавно изплащане. Добре. И апартамента на Петя? Искам да прехвърля собствеността си обратно на мен. Да изтегля участието си. Това е по-сложно. Ще трябва Петя и Христо да се съгласят или пък да ти изплатят частта ти. Колко струва? При днешните цени около 50 000 лева. Дайте им избор. Или изплащат, или продаваме апартамента. Господин Димитров свали очилата си. Изтри ги с кърпичка. После ме погледна. Елена, аз съм нотариус от 28 години. Виждал съм много семейни конфликти, но това е сериозно. Сигурна ли си, че искаш да стигнеш до там? Те ми казаха, че нямам нищо. Искам да им покажа какво означава нищо. Той кимна. Добре, ще подготвя документите. Ще отнеме няколко дни. Благодаря. Излязох от офиса с усещане, което не мога да опиша. Не беше гняв, не беше тъга. Беше нещо средно. Като първия ден след голяма промяна. Като когато оставиш работа, която си мразел, но не знаеш какво следва. Върнах се в къщата. Направих обяд. Гледах телевизия. Всичко беше нормално. Но вътре знаех, че съм запалила фитил. Във вторник след обед ми звънна телефонът. Беше Васил. Не вдигнах. Позвани отново. Отново не вдигнах. След 10 минути получих съобщение от Петя. Мамо, ако имаш нещо да кажеш, кажи го на очи. Не отговорих. В сряда ми звънна Христо. Вдигнах. Елена, добър ден. Извинявам се, че ви безпокоя. Не е проблем, Христо. Васил ми звънна. Каза, че сте предприели някакви стъпки. Нещо с документи. Това вярно ли е? Да. Тишина. Мога ли да попитам защо? Защото реших, че е време да се погрижа за собствените си интереси. Елена, не разбирам. Какво точно сте направила? Скоро ще научите. Нотариусът ще ви изпрати уведомления. Уведомления за какво? Добър ден, Христо. Затворих. В четвъртък дойде куриерът. Донесе 3 плика. Един за Васил, един за Петя и Христо, един за банката. Не знаех точно какво пишеше вътре, но знаех резултата. В петък след обед Васил дойде при мен. Не почука. Отвори вратата с ключа, който все още имаше. Влезе в хола. Аз седях на дивана с книга. Той стоеше пред мен. Лицето му беше червено. Ръцете му трепереха. Какво си направила? Затворих книгата. Погледнах го. Здравей, Васил. Не. Ми казвай здравей. Какво си направила? Седни. Няма да седна. Банката ми се обади. Казаха, че си оттеглила гаранцията си. Казаха, че имам 14 дни да намеря нова гаранция или да върна заема. 120 000 лева. Откъде да ги взема? Не знам. Ти каза, че всичко е от твоя труд. Значи потърси решение със собствения си труд. Той се взря в мен. Очите му бяха широко отворени. Ти си полудяла. Не. Аз взех решение. Какво решение? Да унищожиш собствения си син. Не. Да спра да гарантирам за човек, който мисли, че нямам нищо. Той направи крачка напред. Ти разбираш ли какво правиш? Ако банката поиска заема, бизнесът ми пропада. Тогава намери нова гаранция. Откъде? Кой ще гарантира за мен? Мария. Тъстът ти. Приятелите ти от вечерята. Хората, които смяташ, че са твоите. Той седна на стола срещу мен. Сложи ръце на лицето си. Мамо, моля те. Не прави това. Моля те. Гласът му се беше променил. Вече не беше ядосан. Беше молещ. Защо, Васил? Той вдигна глава. Какво защо? Защо да не го направя? Защото съм твой син. И за това ли ме третира така на вечерята?
Той замлъкна. Ти ми каза, че нямам нищо, казах аз. Сега ти показвам какво означава наистина да нямам нищо. Означава да не гарантирам за теб. Означава да оттегля подкрепата си. Означава да се грижа за себе си. Това е отмъщение. Не, това е справедливост. Той се изправи. Погледна ме с нещо, което прилича на омраза. Петя ще разбере. И тя ще дойде. Нека... Дойде. Той излезе. Трясна вратата толкова силно, че стъклото в прозореца трепна. Седях в тишината. Сърцето ми биеше бързо. Ръцете ми все още треперяха. Но лицето ми беше спокойно, защото знаех, че това беше едва началото и че следващата седмица щеше да донесе истинската буря. Понякога най-трудното решение е да кажеш не на хората, които те използват. Ако тази история ви докосна, натиснете бутона за харесване, споделете видеото с някой, който се нуждае от сила да постави граници и кажете в коментарите как бихте се справили на мястото на Елена. Петя дойде в събота сутринта. Чух звънеца в 8 часа. Още не бях закусила. Стоях на кухнята с чаша чай и гледах през прозореца как есенните листа падаха в двора. Имаше нещо успокояващо в това. Във факта, че природата си върши работата без драма, без обвинения. Отворих вратата. Петя стоеше там. Беше облечена с якето си от кожа, с чанта през рамо и с лице, което говореше за недоспиване. Очите й бяха подути. Червило нямаше. Косата й беше прибрана назад небрежно. Мамо, трябва да говорим. Заповядай. Влезе вътре. Не свали якето си. Застана в средата на хола и ме погледна. Какво правиш? Добро утро и на теб, Петя. Не се прави на интересна. Знаеш какво питам? Васил ми каза какво си направила. Банката. Гаранцията. Всичко. Седнах на дивана. Тя остана изправена. Мамо, ти осъзнаваш ли какво означава това? Да. Значи искаш да унищожиш брат ми? Не. Аз просто спрях да гарантирам за него. Това е същото нещо. Не. Петя направи крачка напред. Гласът й започна да се вдига. Той ще загуби бизнеса си. Всичко, над което е работил. Всичко. Той може да намери нова гаранция. От кого? Кой ще гарантира за толкова пари? Не знам. Това е негов проблем. Тя ме гледаше, сякаш не ме познаваше. Ти си променена. Не. Аз просто спрях да бъда невидима. Какво означава това? Изправих се. Погледнах я в очите. Означава, че на вечерята ти и Васил ми казахте, че нямам нищо. Че всичко е от вашия труд. И реших да ви покажа какво наистина имате без мен. Петя изсумтя. О, значи това е. Ти си обидена. Не съм обидена. Аз съм освободена. От какво? От илюзията, че ви пука за мен. Тишина. Петя се обърна. Вървеше из хола. Ръцете й бяха стиснати в юмруци. Мамо, ние не говорихме сериозно онази вечер. Беше шега. Шега. Да. Малко твърде груба, може би. Но шега. Ти знаеш как е Васил. Той обича да се шегува. Значи, когато каза, че нямам нищо, това беше шега? Да. И когато ти каза, че трябва да спра да се държа като светица, това също беше шега? Петя спря. Погледна ме. Ние не искахме да те нараним. Но ме наранихте. Тогава се извиняваме. Добре ли? Извиняваме се. Но това не означава, че трябва да унищожиш всичко. Седнах обратно. Гласът ми беше спокоен. Петя, седни. Не искам да седна. Седни. Тя въздъхна. Седна на стола срещу мен. Сложи чантата си до себе си. Искам да ти кажа нещо. Започнах аз. И искам да ме изслушаш до края. Тя кимна. Преди 26 години баща ви си тръгна. Знаеш тази история. Той срещна друга жена. Каза, че повече не може да понася живота с мен. Че съм била твърде строга, твърде контролираща. Той си тръгна. И аз останах сама с вас двамата. Васил беше 11. Ти беше 7. Петя гледаше в пода. Заплатата ми беше малка. Продължих. Учителските заплати винаги са били малки. Но аз работех. Даваше частни уроци. Събота, неделя. Всеки ден. Събирах пари. Защото исках да ви дам нещо. Не разкош. Не богатство. Но стабилност. Сигурност. Знаем това, мамо. Не знаеш. Защото когато Васил искаше да започне бизнес, аз залових къщата. Подписах документи, които казваха, че ако той не може да плаща, банката взема къщата. Всичко, което имах. Знаеш ли какво означава това? Тя не отговори. Означава, че вярвах в него. Че бях готова да рискувам всичко заради него. И той оцени това. Наистина ли? Защото на онази вечер той не спомена това.
Той спомена само, че всичко е от неговия труд. Петя въздъхна. Мамо, той беше пиян. Казваме глупости, когато сме пияни. А ти? Какво аз? Ти също беше пияна. Тя не отговори. Когато купувахте апартамента, продължих аз, Христо и ти нямахте достатъчно пари за първоначална вноска. Банката отказа да ви даде ипотека. Вие дойдохте при мен. Помолихте ме за помощ. Аз ви дадох 30 000 лева. Всичките ми спестявания от 5 години. Знаеш ли какво направих с тези пари? Помогна ни. Не. Инвестирах в бъдещето ти. Защото мислех, че ще ми покажеш благодарност. Че ще ме уважаваш. Че ще ме третираш като човек, който те обича. Ние те обичаме. Вдигнах ръка. Петя, на онази вечер, нито ти, нито Васил не казахте благодаря. Не казахте, че сте горди с мен. Не казахте нищо, което да покаже, че виждате какво съм направила за вас. Вместо това ми казахте, че нямам нищо. Тя затвори очи. И сега, казах аз, ви показвам какво означава това. Петя отвори очи. Погледна ме. Значи това е отмъщение. Не, това е урок. Какъв урок? Че нищо в живота не е безплатно. Че уважението не се дава автоматично. Че ако искаш нещо, трябва да го цениш. Тя се изправи. Ръцете й треперяха. Добре, ако това е урок, тогава какво искаш? Какво трябва да направим, за да спреш това? Нищо. Нищо. Да, защото това вече не е за вас. Това е за мен. Не разбирам. Аз взех решение да живея за себе си. Не за вас. Не за баща ви. Не за учениците ми. За себе си. Петя взе чантата си. Беше ядосана. Разбрах го от начина, по който стискаше дръжките. Знаеш ли какво мисля? Каза тя. Мисля, че си самотна. Мисля, че си горчива. И мисля, че правиш това, защото искаш да ни накараш да страдаме. Може би. Тя отвори вратата. Обърна се. Ако направиш това, никога няма да ти простим. Добре. Тя излезе. Затвори вратата. Този път не я тръсна. Просто я затвори тихо. И някак това беше по-лошо. Останах сама в хола. Слънцето влизаше през прозореца. Светлината беше топла. Но аз се чувствах студена. Защото за първи път разбрах нещо. Децата ми никога не бяха ме виждали. Те бяха виждали майка, учителка, гарант, помощник. Но не бяха виждали Елена. Жената, която имаше мечти. Жената, която се отказа от почивки, за да им плати университета. Жената, която седеше сама вкъщи всяка Коледа, защото те бяха твърде заети с новите си семейства. Те никога не бяха питали как се чувствам. И сега, когато най-накрая казах не, те ме наричаха егоистка. Седнах на терасата. Пих чая си. Гледах асмата. Гроздето все още висеше там. Озряло. Готово. Но тази година нямаше да има реколта. Защото реколтата изисква семейство. А аз вече нямах такова. В неделя след обед ми звънна непознат номер. Вдигнах. Госпожо Петрова? Да. Казвам се Атанас Георгиев. Аз съм адвокат. Представлявам Васил Петров и Петя Христова. Бихте ли имала време за среща? Усмихнах се. Разбира се. Чудесно. Може ли утре в 10? Може. Офисът ми е на улица Цар Борис III, номер 23. Ще бъда там. Затворих телефона. И точно тогава разбрах. Войната беше започнала наистина. Понякога семействата се разпадат не заради липса на любов, а заради липса на уважение. Ако следите тази история и искате да видите какво ще се случи на срещата с адвоката, не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате видеото и да споделите мислите си в коментарите. Какво бихте направили вие на мястото на Елена? Офисът на адвоката беше в старата част на града, в сграда с фасада от началото на века. Влязох през тежката дървена врата и се качих по стълбите до 3-ти етаж. Коридорът миришеше на восък и стари книги. Имаше табела с златни букви. Атанас Георгиев, адвокат. Почуках на вратата. Заповядайте. Влязох. Офисът беше просторен, с високи тавани и прозорци с гледка към старинния град. Имаше библиотека пълна с правни книги, голямо бюро от тъмно дърво и 3 стола пред него. На 2 от столовете седяха Васил и Петя. Те не ме погледнаха, когато влязох. Адвокатът се изправи. Беше мъж на около 50 години, с костюм, който изглеждаше скъп и очила без рамки. Протегна ръка. Госпожо Петрова, благодаря, че дойдохте. Моля, седнете. Седнах на 3-тия стол. Васил гледаше в прозореца. Петя гледаше ръцете си. Адвокатът се върна зад бюрото си. Сложи ръце на масата и ме погледна направо в очите. Госпожо Петрова, аз съм тук, защото клиентите ми са загрижени за текущата ситуация.
Разбирам, че сте предприели някои действия относно имоти и финансови споразумения. Да? Бихте ли обяснила причините си? Те знаят причините. Васил най-накрая проговори. Гласът му беше тих, но в него имаше напрежение. Мамо, не трябваше да водим адвокат. Но ти не искаш да говориш с нас. Говорих с вас. И с двама ви. Вие не слушахте. Петя се обърна към мен. Очите й бяха червени. Ние се извинихме. Какво още искаш? Не искам нищо. Просто взех решение. Адвокатът повдигна ръка. Госпожо Петрова, моля ви, нека да бъдем конструктивни. Разбирам, че имало семейно напрежение. Но действията, които сте предприела, имат сериозни последици. Банката е уведомила господин Петров, че има 14 дни да предостави нова гаранция или да върне заема. 120 000 лева. Това е значителна сума. Знам. Също така, вие сте поискала да оттеглите собствеността си от апартамента на госпожа Христова. Това изисква или изплащане на частта ви, или продажба на имота. И в двата случая семейството ще бъде сериозно засегнато. Да, той се облегна назад. Мога ли да попитам каква е вашата цел? Да се погрижа за себе си, като нараните децата си. Погледнах го. Те не са деца. Те са възрастни хора с техни собствени семейства. И те ме наранитха първи. Васил се обърна към мен. Лицето му беше червено. Боже мой, мамо! Извинихме се. Колко пъти трябва да го кажем? Извинението означава промяна. Не видях промяна. Видях само страх, че губите парите си. Петя заплака. Не силно. Просто тихо. Сълзи се стичаха по лицето й. Ти наистина ни мразиш, нали? Думите я удариха посилно, отколкото очаквах. Не ви мразя. Тогава защо правиш това? Защото за първи път в живота си слагам себе си на първо място. Адвокатът взе папка от бюрото си. Отвори я. Госпожо Петрова, имам предложение. Клиентите ми са готови да направят компромис. Какъв компромис? Вие оттегляте исканията си към банката и апартамента. В замяна, те се задължават да ви изплащат месечна сума. Да речем 1000 лева месечно. За неудобството. Усмихнах се. За неудобството. Да. Значи те искат да ми плащат, за да не загубят това, което мислят, че е тяхно. По същество да. Погледнах Васил. После Петя. Откажете. Васил се изправи. Какво? Отказвам. Защо? Защото това не е за парите. Адвокатът сви очи. Тогава за какво е? За уважението. Тишина. Петя избърса сълзите си. Мамо, моля те. Ако Васил загуби бизнеса, той ще загуби всичко. Имат деца. Имат задължения. Аз също имах задължения. И ги изпълних. Сега е негов ред. Васил се приближи до мен. Стоеше над мен. Ти знаеш ли какво правиш? Ти унищожаваш семейството ни. Не. Вие го унищожихте. На онази вечер, когато решихте да ми кажете, че нямам нищо. Това беше грешка. Грешките имат последици. Адвокатът въздъхна. Госпожо Петрова, разбирам, че сте наранена. Но моля ви, помислете рационално. Ако господин Петров загуби бизнеса си, той може да обяви несъстоятелност. Това ще засегне цялото семейство. Включително внуците ви. Внуците ми ще оцелеят. Децата оцеляват. Аз съм доказателство за това. Той кимна. Добре. Значи нямате желание за компромис? Не. Разбирам. В такъв случай трябва да ви уведомя, че клиентите ми може да предприемат правни действия. За какво? За неоснователно оттегляне на гаранция. За нарушаване на семейни споразумения. Няма такива споразумения. Всичко е в моето име. Всичко е законно. Той затвори папката. Ще видим. Изправих се. Господин Георгиев, аз съм учителка. Преподавах 33 години. Знам как работят хората. Знам как работи системата. И знам, че когато някой е виновен, той наема адвокат, за да прехвърли вината. Васил направи крачка към мен. Ние не сме виновни. Не? Тогава защо сте тук? Петя се изправи. Мамо, моля те, не прави това. Ако загубим апартамента, къде ще живеем? При родителите на Христо. При приятели. Наемете нещо. Намерете начин. Така както аз намерих начин, когато баща ви си тръгна. Това не е справедливо. Животът не е справедлив, Петя. Ти самата ми го каза на онази вечер. Тя заплака отново. Този път по-силно. Васил сложи ръка на рамото й. Ела, Петя. Няма смисъл. Гледаха ме. И двамата. Сякаш гледаха непознат. Ти вече не си ни майка, каза Васил тихо. Не. Сега съм просто Елена. Те излязоха. Вратата се затвори. Адвокатът ме погледна. Госпожо Петрова, мога ли да кажа нещо неофициално? Разбира се.
Виждал съм много случаи като вашия. Семейни конфликти, парични спорове. И обикновено всички губят. Децата губят родител. Родителят губи деца. Никой не печели. Може би, но поне аз си връщам достоинството. Той кимна. Разбирам. Излязох от офиса. Коридорът беше тих. Слязох по стълбите и излязох на улицата. Слънцето грееше. Хората вървяха покрай мен. Живот продължаваше. Но аз се чувствах като остров. Върнах се в къщата. Седнах на терасата. Направих си кафе. И точно тогава телефонът ми звънна. Беше непознат номер. Вдигнах. Госпожо Петрова. Да. Казвам се Силвия Николова. Аз съм социален работник от община Пловдив. Получихме сигнал, че живеете сама и може би се нуждаете от подкрепа. Замръзнах. Кой е подал сигнал? Не мога да разкрия тази информация. Но бихте ли имала нещо против да ви посетя? Просто за кратък разговор. Кога? Утре след обед, ако ви е удобно. Добре. Затворих телефона. И точно тогава разбрах. Те не се бяха предали. Те се бяха прегрупирали. И сега атакуваха от друга посока. Има моменти, когато семейството престава да бъде подкрепа и се превръща в битка. Ако искате да видите как Елена ще се справи с новата атака, не забравяйте да се абонирате за канала, да натиснете бутона за харесване и да споделите това видео с хора, които също се борят за своето достоинство. Какво мислите, че ще се случи на срещата с социалния работник? Социалният работник дойде точно в 2 следобед. Отворих вратата и видях жена на около 35 години, с папка под мишница и усмивка, която изглеждаше професионална, но не и топла. Носеше синьо сако и черна пола. Косата й беше прибрана в опашка. Госпожо Петрова, Силвия Николова. Благодаря, че приехте да се срещнем. Заповядайте. Влезе вътре. Погледна наоколо. Видях как очите й оценяват всичко. Чистотата, мебелите, светлината. Хубава къща имате. Благодаря. Живеете сама ли? Да. От колко време? От 26 години. Тя седна на дивана. Аз седнах срещу нея. Госпожо Петрова, както споменах по телефона, получихме сигнал. Загриженост за вашето благосъстояние. От кого? Не мога да разкрия източника. Но сигналът казваше, че наскоро сте се пенсионирала, че живеете сама и че може би изпитвате емоционални затруднения. Емоционални затруднения. Да, особено след края на дългогодишната ви кариера. Това може да бъде труден преход. Усмихнах се. Разбирам. И какво точно търсите? Тя отвори папката си. Просто искам да се уверя, че сте добре, че имате подкрепа, че се грижите за себе си. Грижа се. Имате ли семейство наблизо? Имам 2 деца, Васил и Петя. Виждате ли се редовно с тях? В момента не. Защо? Защото имаме различия. Какъв вид различия? Погледнах я. Госпожо Николова, с цялото уважение, защо точно сте тук? Тя затвори папката. Госпожо Петрова, целта ми не е да ви обвинявам. Просто искам да се уверя, че сте в състояние да вземате правилни решения за себе си. Правилни решения. Да. Разбирам, че наскоро сте предприела някои действия, които са засегнали децата ви финансово. И точно тогава разбрах. Те я бяха изпратили. Не като социален работник, който се грижи за мен, а като оръжие, което да докаже, че не съм способна. Госпожо Николова, казах аз спокойно, вие питате дали съм в състояние да вземам решения. Просто искам да разбера ситуацията. Тогава ще ви кажа. Аз съм на 62 години. Преподавах 33 години. Отгледах 2 деца сама. Купих тази къща със собствените си пари. Плащах университетите им. Гарантирах за бизнеса на сина си. Помогнах на дъщеря си да купи апартамент. И когато те ми казаха, че нямам нищо, че всичко е от техния труд, реших да покажа какво означава наистина да нямаш нищо. Тя кимна. Разбирам, че сте разстроена. Не съм разстроена. Аз съм ясна. Но действията ви могат да навредят на децата ви. Да, точно както техните думи наранитха мен. Госпожо Петрова, като социален работник, аз съм длъжна да оценя дали съм способна да управлявам собствеността си, дали съм в здрав разум, дали имам нужда от настойничество. Тя не отговори. Това ли ви казаха да проверите? Попитах аз. Не мога да разкривам. Разбира се, че не можете. Защото ако го кажете, ще стане ясно, че децата ми ви използват, за да вземат обратно контрола. Тя затвори папката си. Госпожо Петрова, виждам, че сте добре. Къщата е чиста. Вие сте артикулирана. Очевидно сте способна да се грижите за себе си. Значи всичко е наред?
Да, ще напиша в доклада си, че няма основания за загриженост. Благодаря. Тя се изправи. Погледна ме още веднъж. Мога ли да кажа нещо неофициално? Разбира се. Виждала съм много семейни конфликти. И често децата мислят, че знаят какво е най-добро за родителите си. Но истината е, че родителите имат право на собствен живот. На собствени решения. Благодаря ви. Тя кимна и излезе. Седнах обратно на дивана. Сърцето ми биеше бързо. Ръцете ми треперяха. Но усмихнах се, защото разбрах нещо. Те бяха изчерпали възможностите си. И сега беше моят ход. На следващия ден отидох при нотариуса. Господин Димитров ме посрещна с обичайната си сериозност. Елена, седни. Какво мога да направя за теб? Искам да направя промяна. Каква промяна? Искам да продам къщата. Той вдигна вежди. Сигурна ли си? Да. Къде ще живееш? Ще купя нещо по-малко. Апартамент. Нещо управляемо. Той кимна бавно. И какво ще направиш с парите? Част ще използвам за апартамента. Останалото ще инвестирам. Искам да пътувам. Да видя света. Неща, които никога не съм правила. Той се усмихна. Добре, ще подготвя документите. Има още нещо. Какво? Искам да напиша завещание. Завещание? Да. Искам да е ясно какво ще се случи с имуществото ми, когато настъпи времето. И какво искаш да се случи? Облегнах се назад. Искам всичко да отиде за стипендии. За ученици от бедни семейства, които искат да учат литература. Чрез училището, в което преподавах. Той ме погледна. Нищо за децата ти? Нищо. Елена, това е твърдо решение. Знам, но те ми казаха, че нямам нищо. Сега няма да имат нищо от мен. Той въздъхна. Добре, ще подготвя документите. Излязох от офиса и се чувствах по-лека, отколкото съм била от години. Къщата се продаде за 2 седмици. Млада двойка с дете. Харесаха двора, харесаха асмата. Казаха, че ще направят хубав дом тук. Подписах документите, взех парите. Купих малък апартамент на 4-тия етаж в жилищен блок до парк Цар Симеон. Имаше една спалня, просторна всекидневна и балкон с изглед към старинния град. Преместих се за 3 дни. Васил и Петя не ми помогнаха. Не ме потърсиха. Но в деня, в който напуснах къщата, те дойдоха. Застанаха пред портата. Гледаха как товарачите носят мебелите ми. Васил ме видя. Мамо! Васил! Продаде я. Да. Къде ще живееш? Купих апартамент. Без да ни кажеш. Да. Петя направи крачка напред. Мамо, моля те, нека да си поговорим. Няма за какво да говорим. Има. Ние грешихме. Признаваме го. Но това не означава, че трябва да ни изрежеш от живота си. Погледнах я. Вие ме изрязахте първи. На онази вечер. Когато ми казахте, че нямам нищо. Съжаляваме. Знам, но съжалявате, защото загубихте нещо. Не защото ме наранихте. Васил стисна юмруци. Значи това е? Ти просто си тръгваш? Да. И какво ще правиш? Ще живея. Ще пътувам. Ще правя неща, които винаги съм искала, но не съм имала време. С нашите пари. Усмихнах се. Не. С моите пари. Парите, които спестявах години. Парите, които мислехте, че не съществуват. Петя заплака. Мамо, моля те, не можеш да ни направиш това. Не ви правя нищо. Просто живея за себе си. Васил направи крачка към мен. Ти знаеш ли какво направи? Банката ми даде още 2 седмици. Ако не намеря гаранция, губя всичко. Тогава намери гаранция. Откъде? Не знам. Това е твой проблем. Той ме погледна с нещо, което прилича на омраза. Ти не си ни майка. Не. Аз съм човек, който се научи да казва не. Те останаха там. Гледаха как се качвам в таксито. Гледаха как си тръгвам. И за първи път от години аз не погледнах назад. 6 месеца по-късно. Седя на малко кафене в Париж. Пред мен има чаша вино и книга. Слънцето залязва над Сена. Хората вървят покрай мен. Говорят на френски. Смеят се. Аз съм сама. Но не съм самотна. Защото за първи път в живота си аз съм свободна. Свободна от очаквания. Свободна от вина. Свободна от илюзията, че ако даваш всичко, хората ще те ценят. Телефонът ми звъни. Погледнах екрана. Петя. Не вдигнах. Позвъни отново. Не вдигнах. После дойде съобщение. Мамо, Васил намери решение. Бизнесът е спасен. Благодаря, че ни научи урока. Може би един ден ще простиш. Обичаме те. Прочетох го. И изтрих. Защото децата ми не разбраха най-важното. Урокът не беше за тях. Беше за мен. Че е добре да обичаш. Но е по-важно да се обичаш себе си.
че можеш да даваш, но не трябва да се губиш, че семейството е важно, но достоинството е по-важно. Взех глътка от виното, погледнах залеза и усмихнах се, защото за първи път от дълги години усмивката ми беше истинска. 3 месеца след това получих писмо от училището. Директорката Мария пишеше, че завещанието ми е станало известно, че са развълнувани, че искат да създадат стипендия на мое име. Стипендия Елена Петрова за млади литератори. Писаха ми, че вече има 5 кандидати. Момичета и момчета от бедни семейства, които искат да учат, но нямат средства. Писаха ми, че аз съм направила нещо важно, че наследството ми няма да бъде в деца, които не ме ценят, а в млади души, които ще носят моето име напред. Седнах на балкона в апартамента си, погледнах града и знаех. Спечелих, не защото отмъстих, а защото си върнах себе си. И това беше най-голямата победа от всички. Има моменти в живота, когато най-силното нещо, което можеш да направиш, е да кажеш не, да поставиш граници, да се погрижиш за себе си. Елена не унищожи семейството си. Тя просто спря да се жертва за хора, които не я ценяха. И намери свобода. Ако тази история ви накара да мислите за собствения си живот, за хората, на които давате всичко, за цената на достоинството, тогава моля ви, споделете това видео с някой, който се нуждае да чуе тази история. Абонирайте се за канала, харесайте видеото и ни кажете в коментарите какво бихте направили вие на мястото на Елена. Защото понякога най-силната любов е любовта към себе си.